Уважаеми дами и господа, сега ще обясня какво означава да напишат 10 000 човека 10 000 проекта, реални пари да влязат вътре в хазната, на всяко едно месече, 3 месече, 6 месече, 9 месеца, на 2 месеца, на 5 месеца, там на колко месеца. Това са реални пари. На проект на хартия можеш да го напишеш, но парите дали реално погледнато да вземеш от резерв или да вземеш от тук, от там, да скълпиш проекта, да го направиш, няма смисъл. Това е договорка между държави, за да може българо чужестранен екип и чужестранен български екип да пробият това за мен, това за тебе. Така сме преценили. На този етап имаме нужда от пари, вие имате нужда от пари. Така се прави бизнес. На държава ниво абсолютно по същия начин, но ще ви кажа следното нещо. Общата каца с меда, разделено на малки каца с мед, означава, че малките каца на мед са на един човек, на всеки по един, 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 а общата каца може да бъде блока, може да бъде търговския център, може да бъде общината, служителите вътре, те са различни типови според договорите и законността и продължението. Благодаря за вниманието.